Два часа след края на работния ден в понеделник, правителствената пресслужба разпространи видеообращение на вицепремиера Калина Константинова, която неочаквано обяви края на програмата за преместване на украинските граждани и допълни. След като втори ден пристигат автобуси, които не се пълнят, и от гарите тръгват влакове с празни вагони, а от последните часове дори се тръгват хора, които вече са настанени в бази. Обявявам. Прекратяваме интеграционния план за разселване на бежанци във вътрешността на страната. Начина на комуникация обаче беше обществено разкритикуван, в това число и от вицепрезидента Илияна Йотова. Както винаги, правим всичко в последния момент и виждате резултатите. Доста за мен недостойни изказвания във всякакви посоки, което не ни прави чест като държава. Няма да ескалира само в ситуация, ако много бързо се намерят тези решения и не се използват глаголи и думи като разселване. А фигури от обществения и политическия живот поискаха оставката на Константинова. Въпрос на морал е подаването на оставка. Дали тя ще бъде приета от премиера е друг въпрос. Но една програма за бежанците не може да бъде пускана и спирана според нервното състояние на един министър или вицепремиер. Така че по-ключовата тема е до каква степен тези майки с деца са били информирани въобще къде ще ходят, защото нито една майка по света не тръгва на някъде с детето си без да знае къде отива. От Брюксел премиерът защити позицията на заместничката си. Ние за 3 месеца дадохме безпрецедентна подкрепа в едни от хубавите хотели на България. Сега влизаме в малко по-нормални рамки, където все пак те са бежанци. Българската държава не може да продължи до безкрай да подкрепя такова луксозно пребиваване в България. В началото на май правителството съобщи, че планира от 1 юни да премести хората в държавни бази. Оказа се обаче, че прогонените от войната ще бъдат настанявани в буферните мигрантски центрове в Елхово и Сарафово.